Добър вечер. Събота отмина, но оставаме на духовни теми. Много мислих какво да говоря, което да бъде интересно, което да може да се запомни и да обхване всяка част от присъстващите и дори от неприсъстващите, които гледат темите от друго място. Затова в началото малко може да ви звучи като притчи. Няма да говоря една тема. Отначало ще спомена няколко теми, които ще бъдат за домашно разглеждане, или за погрупи, или за размисъл, за да може човек да мисли върху повече неща. Като въпроси ще ги оставя, за да може всеки да ги изследва и да има какво да прави за домашно. Ако всички уроци се учат в училище, какво ще се прави тогава в другото време? Ще започна с познат текст в Откровение, 14 глава, 12 стих. Тук е нужно устояването на светиите, на тези, които пазят Божиите заповеди и вярата в Исус. Познат ли ви е този текст? Да. Тук тези ли са? Нека всеки да погледне себе си, да погледне собствения си живот и как може да бъде от тези. Да не ви изглежда хаотично, отново ви казвам, ще спомена различни теми, на които няма да се дадат в момента отговори. Ще имате възможност да се молите, да размишлявате, а ако си имате отговори, може да ги проверите. До Божия народ в последното време е дадена вест. Тази вест, къде е записана, знаете ли? В книгата Откровение, в коя глава е записана? В книгата Откровение, 3 глава, има вест до хората от последното време. Хората, които приемат тази вест, това е вестта на Исус Христос до църквата в последното време. Тези, които приемат тази вест и я преживеят и приемат Исус в сърцата си, само те могат да преживеят трите ангелски вести, които са записани в книгата Откровение, 14 глава. В книгата Откровение, 14 глава са записани 3 ангелски вести, които трябва да бъдат оповестени на целия свят. На цялата планета. Познавате ли ги? Знаете ли ги кои са? За да може човек да провъзгласи тези вести не само теоретически, но и практически, е нужно да приеме вестта и да я преживее, която е отправена за хората, живеещи в последния период на земната история. След това има друга вест, която се намира в Откровение 18 глава. Тези, които преминат и преживеят трите ангелски вести и живеят във времето, когато се провъзгласява нея вест, те могат да участват в нея. И познато ли ви е като какво е известно Откровение 18 глава? По друг начин, как се казва? Говоря като на хора, които са добре запознати с писанията. После ще поговорим за хора, които как да преживеят спасението. Първо споменавам някои теми, които са занапреднали. В Откровение се описва един друг ангел, който слиза от небето и цялата земя се осветява с неговата слава. Книгата Откровение е и историческа и има своето приложение в преживяването, съответно, на вестите. Това до тук ясно ли? Това остава за домашно размишление. Как да се премине и да се преживеят. Не е възможно, ако някой не е приел вестта, която Исус има в 3 глава, да участва практически в провъзгласяването на трите вести от Откровение 14 глава. И човек трябва да разбере, преживял ли е тази опитност. Да не се окаже да живее в мисълта,
че е в хладко състояние, но в същия момент да мисли, че провъзгласява трите ангелски вести. Нали разбирате, че това е невъзможно, не теоретически. Вестите се прогласяват цялостно. Те се прогласяват с живота, с състоянието, с духа, с думите, с цялостния живот. Състоянието в лаодикийското състояние, искам да ви споделя нещо сериозно, не е нещо, с което човек да оправдава своята греховност. Това състояние е упоменато, за да излезе човек от него, а не да живее постоянно с мисълта, че е хладък. И когато Бог каже излезте на работа, идете провъзгласете трите вести, и човек не действа активно, а си казва да, но нали е казано, че хората в последно време са хладки. Това нещо е подигравка с Бог, защото Той е казал какво е състоянието, но не е пратил хладки хора да провъзгласяват трите ангелски вести. Съгласни ли сте с това? Защото хората в хладко състояние са духовно слепи, голи и бедни. Представете си такъв тип хора да излезат по улиците, по градове, по села и навсякъде и да провъзгласяват трите вести. Това остава всеки да размисли. Проповядва ли трите вести? Може ли да излезе и още дали е хладък? Дали е приел Исус в сърцето си? Дали са помазани очите му? Може ли да помазва другите със светлина, когато, ако той не са помазани собствените му очи? Той трябва да вижда, за да може да разнесе веста. В мисионска насоченост. По-рано говорех пред църкви. Отдавна не съм говорил пред хора, които познават истината. Отидах да говоря на хора, които не знаят. Хората по улиците, по пътищата, по кръстопътищата, по заведенията, по спирките, по гарите, пазарите, площадите и където има хора, за да им се предложи вестта на спасението. Там не са нужни специални умения, а е нужно сърце, което да копне, да сподели това, което му е дадено. Давайте и ще ви се дава. За да се получи повече, трябва да бъде споделено. Ако усещате, че нещо във вашия духовен живот не върви, а често се храните с духовна храна, замислете ли дали споделяте това, което имате? Който отказва да дава, ще спре и да получава. Ако не можете да преживявате духовните неща и да се радвате в тях, ако са станали монотонност във вашия живот, ако нямате духовен апетит, може би имате нужда да отидете и да споделите това, което вече знаете, това, което ви е дадено, да дадете, за да може да получите пак. Когато Исус даваше на учениците и те на народа, те взимаха от Исус, носеха народа и се връщаха с празни ръце, за да вземат още. Ако човек мисли да се храни духовно и това нещо да си живее за себе си и да мисли, че е хладък и за това не свидетелства на другите, да знаете, че се намира в ужасно измамно състояние. Той ще дойде момент, когато няма да може да се храни. Нали разбирате какво ще стане, ако той нищо не прави? Или си следва своя път и да ходи и да чака следващата доктринална тема в събота или в някоя друга служба. По тази тема толкова. Всеки да премисли, да реши за себе си. Стигам по друга тема, която е много дълбока, още по-дълбоко звучи и може да ви звучи като притча, но може да си го запишете и който се интересува, може да изследва. Книгата Откровение, знаеме за текст, втората ангелска вест, позната ли е как звучи?
Вестта е записана в Откровение 14.8. Падна Вавилон, Великият Вавилон. Тази вест записана ли е на друго място? Позната ли ви е текста? От книгата Откровение е пророческа книга, която се казва Откровение, означава, че това е нещо, което е открито и е оставена за църквата. Открита книга, която да бъде изследвана и има специално благословение за тези, които я четат, изучават, слушат и прилагат. Пазят написаното в книгата. Този текст е упоменат отново в книгата Откровение 18 глава, 2 стих. Падна Вавилон и е упоменат на там още текст. Колко пъти в Библията е записана тази вест? На вас колко пъти са ви познати? Вие изследвате ли Библиите, познавате ли ги? Този текст го има и на друго място. Познато ли ви е това? Да. Има го този същия текст в Исаия, книгата на пророк Исаия, 21 глава, 9 стих, и вътре не чета целия стих, но там пише падна Вавилон и всички извадени идоли на боговете му се струшиха на земята, и натам продължава. Тази вест в Библията по този начин, нали, с думата два пъти падна. Защо думата е два пъти? Това изучавайте и размишлявайте. Защо в Библията е повторено 3 пъти? Какво е приложението на това нещо? Къде е Вавилон в историята? Исторически е съществувало такова място и такъв град. Къде е духовното приложение? Изследвайте всеки вкъщи или по групи и си дайте отговори. Какво представлява Вавилон? Защо Вавилон се разделя на 3 части, ако ви е познато кога се разделя? Познато ли ви е кога Вавилон се разделя на 3? В книгата Откровение. В 16 глава 19 стих: и великия град се раздели на 3 части и градовете на народите паднаха. И Бог си спомни за великия Вавилон, за да му даде чашата с виното от яростния си гняв. Защо на 3 части се разделя? Кои са съставните му части? Защо 3 пъти е упоменато в Библията този текст? Това е за лично изучаване. 16-19. Това е за напреднали. Мисионската работа е за всички. Всеки трябва да споделя това, което е получил. Ако знаете малко, занесете това малко до своите ближни. Представете си хората, между които живеете. Дали са в училище, дали са в съседство, в магазини и където и да ги срещнете в съдния ден. Представете си вие да сте ходили и да се спасявате. Може тайничко малко в събота на църква да се храните с духовна храна, да живеете между тях, почти да си мълчите или малко да ви е срам, някой път ако ви попитат, може и да им кажете, дори да не им много обясните от неудобство, да си живеете между тях, да приличате на тях и да ги срещнете в съдния ден, и по този начин представете си човек да се надява да бъде спасен. Как ще срещне хората, които са покрай него? Замислили ли сте върху това нещо? Вие вярвате ли, че ще имаме спасение в Исус Христос? Ние имаме ли спасение в Исус Христос? А хората, които не вярват в Исус Христос и дори не го познават, имат ли спасение в Него и които не го зачитат? А ние живеем между тях. Може ли спокойно да живеем като християни, спасени християни между мъртвите грешници? Да се радваме на живота с тях, да общуваме с тях, да печелиме от тях,
да комуникираме с хората покрай нас, да виждаме трагедията и човек да си е с мисълта, че тези хора не са вярващи. Защо не са вярващи? Искат ли да бъдат вярващи? Интересуват ли се от нещо по-добро? Ние интересуваме ли се от това нещо? Може ли човек с чиста съвест да живее така дълги години своя християнски, верски живот? За мен това вече е невъзможно. Отначало, да споделя, е трудно, когато човек няма опит. Не се плашете от това. Всяко начало е трудно. Дори което човек стигне като професия в живота, в началото не му е било лесно. Така ли? Дори и музикант да е човек и да може да свири и да пее добре, в началото лесно ли му е било? От началото може да ви изглежда сложно, трудно, може да се изчервявате, може да се чувствате напрегнати. Помнете, че Исус Христос е до вас. Когато желаете да споделите хляба на живота с гладните до вас, имайте вяра и доверие в Него. Когато правите това, Божии ангели ще ви помагат и вие ще усетите радостта да бъдете сътрудници на Исус Христос. Тогава няма да казвате: ние сме хладки, така е писано, ние сме такива, ние сме мъртви, ние сме заспали. Това нещо е за тези, които погиват. За нас, които се спасяваме, сме от децата на светлината и децата на светлината не са заспали. Те са с отворени очи и са им помазани очите и виждат. Докато е благодатен ден. Нека това, което знаем, да споделим с хората, които не знаят. Ако откажат, нека да не ги принуждаваме, да оставиме свободата на техния избор. Да приемеме тяхното решение, Бог дава свобода на избор. Но ние трябва да споделяме с тези, които не знаят. Ако имате тесен кръг от хора, на които сте казвали, и те не желаят вашата вяра или религия, това не означава, че не трябва да споделяте с други. Идете при непознатите. Кръга от познати е много тесен и много малко хора може дори да се вслушат от познат, защото те го знаят. Не спирайте. Ако хората, които познавате, не се интересуват от Исус, вие познавате много по-малко от съществуващите множества покрай нас, които ни заобикалят. На нас е поверено задачата и мисията да мисионираме. Ние сме вярващите за съответното място, за съответната страна, и ако други вярващи не си вършат работата, това означава, че за нас остава повече работа. Съгласни ли сте? Ако някой не иска да отиде да работи, този, който иска да отиде да работи, това означава, че той трябва да стигне до повече хора. Ще отида по друга тема, която е за духовното преживяване. Темата е Спасителя като човешки син. Познавате ли Исус Христос? Какво е Исус Христос за вас? Личност в историята, тема слушана многократно в събота, име, което се носи като изповед. Каква религия изповядаш? Християнска. Някаква идея, теория, доктрина или лична среща с Исус Христос. Ще говоря за срещата с Исус Христос. Исус Христос е Божия син. Когато идва да спаси човечеството, той става човешки син. Това познато ли ви е? Да продължа натам. Ако човек повярва в това, той спира да бъде в лаодикийско състояние. Вярвате ли това?
Ако човек повярва, че Божият син е дошъл и е станал човешки син заради него и заради всички нас, той спира да бъде хладък. Едната от характеристиките на хладкия човек е, че е беден, липсва му вярата и любовта в Исус Христос. Липсва му Исус Христос. Исус Христос стои отвънка на вратата. На човека, който е в лаодикийско състояние и е хладък и заспал, Исус Христос не е отвътре на вратата, защото не би му хлопал отвън. Съгласни ли сте? Искам да представя Исус като най-прекрасния, най-желания, най-копнения. Човек, за който да копнее, да желае и колкото повече получава, желае повече. Тук на тази земя няма нито едно нещо, с което да бъде сравнено. В който момент го зърнете, в който момент вкусите, в който момент се срещнете с Него, избирате да останете завинаги с Него. Когато не го виждате, не го чувате и не го усещате, се чувствате нещастни. Това е опитността на хората, които са срещнали Исус Христос. Исус Христос като човешки син. Това е нашата надежда за спасение. Напълно човек дойде да заеме провала, който човечеството е направил. В големия спор, дали Божия закон може да бъде изпълняван, Исус доказва, че в човешко тяло, с човешки ум, с човешки вид, с човешка същност, Божия закон е изпълним, доказва го пред цялата Вселена. Като човек разполага с възможностите, които ни е дал и ние да имаме. Значи, ние може да живеем и да победим, както Христос е победил въз основа на Неговите заслуги. Как става това? Познато ли ви е? Интересува ли ви това нещо? Имате ли това преживяване? Живееме ли живота на Исус Христос ден след ден? Следваме ли образеца? Исус казва, следвайте по моите стъпки. Това е християнство. Другото е имитация. Другото е теория за християнство, доктрина за християнство, изповедание на християнство. Какво означава това? Исус, като човешки син, е отивал при своя небесен баща в молитва и е получавал опътване за своя живот. Как всеки ден какво да върши. Той е знаел къде трябва да отиде и къде не трябва да отиде. Кога да говори, кога да мълчи, кога да лекува. Всяко нещо той го е знаел и е следвал предварително предначертан план. Ако искате да следвате Исус Христос, да победите като Исус Христос и да бъдете в вечността с Исус Христос, е нужно да се следват Неговите стъпки. Това нещо озари ме светлина и я споделям, докато е още топла с вас. Сърцето ми закопня да го следвам ден след ден. С радост. По-рано християнският живот ми изглеждаше в различни моменти, не казвам точно кога, като объркан, малко неясен. Трябва човек да изпълнява закона, да чете книги, да се храни духовно, да не е хладък, да мисионира, да ходи на църква, да пее, да се моли и да прави колкото може и да носи спаси. Реалността е това. Когато ме озари славата на Исус Христос, всичко друго избледня. Първото нещо, което човек трябва да има, е да разбере Божия план за неговия живот. Това видях пропуск на нас като християни в моя живот и евентуално всеки за неговия да види. Знаете ли какъв е Божия план за вашия живот? Как живеете ден след ден, ако не знаете каква е Божията воля за вас? Възможно ли е да се следват стъпките на Исус Христос и да се побеждава като Него? Той казва, следвайте ме.
Дава примера с пастиря и стадото и как те го следват. Моите овце познават гласа ми и те ме следват. От овцете на Исус Христос ли сте? Следвате ли Неговия пример? За мен това беше дори непознато и немислимо. Говоря от опит. Правил съм усилия да върша правото, молил съм се Бог да ми помага и много пъти ми се е случвало да се провагам без да мога да разбера защо и то при искрени усилия. Говоря на хора, които искат да живеят християнски живот. Хора, които се напъват да живеят християнски живот и нещо не се получава, но не знаят какво е. Първо трябва да разберете Божия план за вашия живот. Ден след ден, когато се съставят планове, трябва човек да попита какви са Божиите планове за неговия живот. Когато човек върви в Божия план за своя живот, тогава той има божествена сила и подкрепа. Може да извършвате обикновени занимания в живота. Може да ходите на работа, може да вършите домакинска работа, може да сте по улицата, където и да било. Щом е в Божия план, там има благодат, с която да се противопоставите на изкушението. Ако не сте в Божия път, няма тази благодат. И за това стават много пъти провали и човек не знае защо се проваля. Иска да бъде християнин, прави добри планове, опитва се и всеки ден се усеща, че се проваля. Дали нервите не му издържат, дали му харесва земното, дали не може да мисионира, дали няма вкус към духовното. Провал, след който следва и обезсърчение. Пише, че Бог ще изпрати ангелите си да го пазят във всичките му пътища. Спомните ли си второто изкушение? Във всичките пътища, които Бог има за него. Ние, за да следваме неговия пример, е необходимо да разбереме Божиите пътища за нашия живот. Това на мен ми изглеждаше по-рано като непонятно. Защото исках да върша доброто, но не знаех как. Знаете ли къде да отидете да мисионирате утре? Утре е почивен ден и може да отидете да разнесете, имат книги за носене. Знаете ли къде да отидете? Исус Христос е жив и може да го попитате. Имате ли вярата, че ще ви отговори? Общувате ли с жив Исус Христос? Исус Христос жив ли е, възкръсна ли? Вярваме ли в възкръснал Исус Христос? Ако човек няма вярата, че ще получи мъдрост как да върши Божието дело, той не може да има вярата, че ще има силата да го извърши. На който от вас не му достига мъдрост? Познати ли са ви текстовете? Нека иска от Бога, който дава щедро, без да укорява и ще му се даде. Но нека ни най-малко да не се съмнява, защото който се съмнява, няма да получи нищо. Значи, ние сме поканени да получиме мъдрост от Бог и Бог желае да ни научи какъв е Неговия план за нашия живот ден след ден. Имало е двама сина, една притча, където бащата ги праща на лозето. Но те са знаели къде е лозето. Представете си, ако те не знаят къде е лозето и да обещаят, че ще отидат да работят, но ако не намерят лозето, ако не знаят кое е неговото лозе, ако не знаят как се работи. Много пъти ние четеме повърхностно и прескачаме първите крачки и се отправяме към последните. И винаги следват провали. Защото пътя не се изминава стъпка по стъпка. Стъпало по стъпало. За човешкия син написано е на много места, ще прочита няколко стиха. Познати са стиховете. В Матей 24 глава много се споменава човешкия син. Израз за човешкия син. В Йоан започва, самото Евангелие от Йоан започва, сега ще го прочетем.
В начало бе Словото и Словото беше у Бога и Словото бе Бог. Йоан 1.1. Йоан 1.14, Евангелието от Йоан. И Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата му, славата като на единородния от Отца, че беше пълно с благодат и истина. Още в първата глава, когато Исус се среща с учениците, които му стават после, 1.51, последния стих на първата глава. Истина, истина ви казвам, от сега ще видите небето отворено и Божиите ангели да възлизат и слизат над човешкия син. Виждате ли израза човешкия син? В разговора с Никодим, Йоан 3 глава, 14 стих. И както Моисей издигна змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкия син. Та всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Когато почнете да четете, да видите колко пъти се споменава човешкия син. Исус Христос като човешки син е бил без грях и е получил всичко, което е поискал от своя Отец. Ние имаме ли тази привилегия, защото в нас има грях? Да. Чрез размяната, която става, Адам съгрешава и остава да живее той и потомството му. Вторият Адам, който идва и заема неговото място, не съгрешава, но получава наказанието на цялото човечество, на всички грешници са върху него. При тази размяна той издига човечеството и им дава втори шанс. Вярвате ли в това? Вярвате ли, че ние имаме възможност да се бориме не като грешници, а като праведни? Ако човек се бори с врага, ако човек се бори като грешник с греха, неминуемо ще падне. Защото грешника е роб на греха и не може някой да победи това, което го владее. Имате ли вярата в Исус Христос, който ви дава правда? Бог как прощава? Частично изповяданите грехове, така ли? По някой грях, някаква случка от живота, после се греши, пак се правят изповеди. Вие така ли живеете? Как преживявате вашия християнски живот? Като грешници или като праведни? Ние сме били в греха. Когато човек си изповяда и остави греховете, Бог как му прощава? Според учението на Библията, че Бог прощава напълно, цялостно и не помни никакви грехове и има сравнение, че ще ги хвърли в морските дълбини. Имаме ли тази вяра или живееме с частично прощение? Бог прощава ли частично? Ако човек има няколко гряха, изповядва си някой от тях, друг не си изповядва, единия му е простен, друг не му е простен, така ли живеят хората? Бог прави ли частично спасение? Частично прощение? Частично избавление? Исус цялостен спасител ли или е частично и човек на така? Как преживяваме? Доколкото разбирам, че ние на теория се съгласяваме, че всичко е цялостно. На практика обаче съзнанието ни и подсъзнанието говори, че ние имаме някакви странни разбирания на практика, не на теория, че греховете, които не са изповядани, не са простени, а тези, които са изповядани, са простени. Ами ако говорих с един човек и той беше в много голямо тързание, защото каза, че си изповядал всички грехове, които не се сеща, но се чувства грешник, защото може да има още грехове, които не е изповядал. Представете ли си какъв ужас? Човека е християнин и вярва в Исус и това са учения, които той така е разбрал. Затова, говорейки с един, аз разбирам, че може и други да имат подобни проблеми.
Ние имаме възможност, чрез заслугите на Исус Христос, да отидем в Божието присъствие. Ние сме грешни, но там има за нас праведен, който стои за нас в Божието присъствие. С абсолютна правда, приета пред цялата Вселена. Жертвата му е приета, правдата му е приета и пред цялата Вселена е обявен за праведен. И му е дадена всяка власт на небето и на земята. Спомните ли си къде е написано това? Даде ми се всяка власт на небето и на земята. В края на Евангелието от Матей. В 18 стих, не от началото, или от началото. Тогава Исус се приближи при тях и им говори, казвайки: даде ми се всяка власт на небето и на земята. Когато се молите, вярвайте, че вие отивате при своя небесен баща, не като грешници, а че вашата молитва се представя от Исус Христос. На тази молитва няма отказ. Имате ли такова съзнание? Не молитвата ви може да стане, може да не стане, ама сте грешни, ама сте объркани, ама колко пъти сте си правили грешките. С такова нещо няма да станат нещата. С такава вяра, частична, измъчена, от време на време, няма да се получи, защото това е явно свидетелство до тук в нашия живот. Нашите молитви се представят от Исус Христос като Негови собствени. Той казва: мога се където съм аз да бъдат и те. И ние се надяваме на вечен живот. За това, че Исус се моли за нас, където е Той, да бъдем и ние. Ако това нещо го повярвате в момента, ако чуете гласа на Святия Дух, на вашите умове, сърца, души, нов живот ще потече вътре. С мен се случи тази седмица. Живота ми стана съвсем различен. Нов живот ме озари. Станах радостен, спокоен и щастлив. Приет в Божието присъствие. Не аз какъв съм или това покрай мен, а чрез посредника Исус Христос праведния. Може да поискаме за всяка една наша нужда. И Святия Дух е даден като извършител на делото на спасението в нашия живот. Битката с греха я води Святия Дух, а не ние. Ние сме сътрудници, ние го каним, ние му позволяваме и изглежда, че извършваме, но реално спасението се извършва изцяло от Бог. От нас се иска нашето съгласие. Ако в живота си човек не вижда плодовете на истински християнин, нека да знае, че се противи на силата на Святия Дух. Ако човек не чува гласа на Святия Дух, ако не разбира плана за живота си, ако нищо не го трогва, това да знае, че има причина, че Святия Дух не се чува гласът му. Разбирате ли, че е много сериозно? Това не е случайност. Когато някой не може да види Исус, не може да му се трогне сърцето, да го пожелае, да го поиска, да му хареса и да го приеме, това означава, че той се е съпротивлявал на Святия Дух преди това и Духа е някъде огорчен. Това да знаете със сигурност. Не оставяйте и миг в такова състояние. Момент не оставяйте. Помолете се искрено. Духа да се върне при вас. Изповядайте каквото сте го оскърбили, припомнете си. Имате памет, кога ви е говорил за последно и не сте го послушали. Искайте прошка. Помолете го да се върне и да ви заведе при Христос. И да осъществи живота на Христос в живота ви. Не оставяйте миг в състояние на хладкост, слепота, равнодушие, безразличие. Миг не оставяйте в това състояние.
Днес гласа на Духа чука на вашите сърца. Ако не го чувате, помолете се. Помолете се, но не чувам гласа ти. Спасителю, не те чувам, толкова далеко съм отишъл, че вече и не чувам. Дай ми слух, дай ми да ти отворя. Искайте спасението. Бог да го извърши във вас. Тогава живота става лесен. Християнският живот става наслада. Има работа, има служене, но моето иго е благо и моето бреме е леко. Спомните ли си къде? Исус каза, има служене. Там е всичко подсигурено. Докато Исус ходатайства. За нас е благодатният ден. За всички е благодатен ден. Затова трябва да работим за нашето спасение и за спасението на другите, докато е ден. Докато Исус ходатайства за нас и за всички. Нека Бог да ни благослови. Да копнееме за спасението. Нека Бог да ни благослови. Да му кажем още сега да. Който се е отклонил, който не усеща копнеш по Бог, нека вика с душата си. И молитвата му ще бъде чута. Нека е искрен и нека живее според молитвата си. Когато вкусите, че Господ е благ, когато видите Неговата светлина, когато вкусите от Неговото присъствие, всичко тук ще ви избледнее и няма да желаете да се върнете повече в греха. В Него имаме правда, изкупление, освещение, надежда, радост и вечен живот. Нека Бог да благослови всички искрени Негови чеда. Амин.